Тъжен залез кърви над гората, като прясна отворена рана. Стъжен ромон звъни на житата светозарната сребърна пяна. Умореният ден догорява, плаче вятърат с Богом навеки. Свечерява сега, свечерява, над смълчаните бели пътеки. Всеки своя пътека си има, всяка бърза и търси човека. И аз имах пътека любима, и аз някога имах пътека. Още крачка, и ето го края. Извървяна е тя, извървяна. Какво с мен ще стане, не зная, но едва ли пак пътник ще стана. Много мили неща аз разлюбих. Дори погледа кротък на мама. Имах всичко и всичко загубих. Няма щастие. Щастие няма. Сам да бъдеш така по-добре, Нищо в нашите дни не е вечно. И най-милото ще отмилее, и най-близкото става далечно. Всяка клетва е само измама, всяка нежност кри удари груби. Нека никога нищичко няма, за да няма какво да се губи. Всеки огън гори, догорява, никой извор вовек не извира. Той, що цъфти, предцъфтява, той, което се ражда, умира. Всеки друм става тесен за двама. Всяка радост е бремен на смъка. Нека никога срещи да няма, за да няма сред тях и разлъка. горелият ден над гората Нека само кърви като рана, нека тъжно звани на жетата, светозарната, сребърна пяна.